Повишено ниво на радиация е засечено на границата между Словакия и Украйна. Сигналът идва от камион, превозващ дървесина, доставена от района на Чернобил. Първоначалните измервания показват, че радиационният фон е завишен, но експертите уверяват, няма опасност за населението. Сигналът за повишена радиоактивност е подаден от словашките митнически власти. Камионът с дървесина е задържан в село Вишненемецк, а на място пристигат специалисти от отдела за радиационна защита и полицията. Оказва се, че източникът на радиацията е цезий 137, радиоактивен елемент, изпуснат при аварията в Чернобил през 1986 година. Според експертите, подобни случаи не са изключение. Замърсена дървесина от зоната около Чернобил често може да попадне в търговската мрежа, ако не бъдат взети достатъчно строги мерки за контрол. Веднага след засичането на радиоактивния материал, доктор Татяна Червенова, главен хигиенист на Словашката република, организира съвместни действия с Министерството на вътрешните работи, Министерството на транспорта и Регионалната служба за обществено здраве в Кошице. Основната им задача е да гарантират, че няма риск за хората и околната среда. Експертите от RVZK незабавно потвърдиха наличието на радиоактивен материал, но уточняват, че измерените стойности са близки до естествения радиационен фон. Въпреки това, властите стартират разследване, за да изяснят как опасният товар е стигнал до границата. Служители на финансовата администрация са тези, които първи спират камиона за проверка. Говорителят на администрацията, Даниел Сукуп, потвърдил, че веднага са извикали полицията. Той подчертава, че не е имало изтичане на материал и ситуацията е под контрол. В момента полицията разследва как товарът е бил допуснат до границата и дали има нарушения на международните норми за транспорт на стоки от райони с повишена радиация. Властите уверяват, че засеченият радиоактивен материал не представлява риск за населението. Въпреки това, случаят отново повдига въпроси за контрола върху стоки, идващи от потенциално замърсени зони. Разследването продължава, а експертите ще следят развитието на ситуацията.